Право да ползват регионалната система за управление на отпадъците ще имат само физически или юридически лица, които развиват дейност на територията на общините, членуващи в регионалното сдружение. Отпадъците им ще се депонират само в клетка 1 на регионалния център за управление на отпадъците в землището на село Ракитница. Освен това ще се приемат само отпадъци, които по количество, код, наименование и начин на третиране съответстват на условията на комплексното разрешително за работа на центъра. През месец януари 2017 година предстои въвеждане в експлоатация на регионалния център за управление на отпадъците, който се намира в землището на Ракитница, община Стара Загора. Желаещите да ползват регионалната система за управление на отпадъците, физически и юридически лица, които не са членове на сдружението, трябва да внесат заявление в община Стара Загора, придружено от доклад и становище на РИОСВ Стара Загора. След извършване на съответните проверки и оценки на заявеното се сключва договор с община Стара Загора за приемане и за депониране на отпадъци за срок от една календарна година. Разрешеното общо годишно количество на отпадъците за депониране в регионалната система не може да бъде по-голямо от 10% от годишния капацитет на клетка 1 от регионалния център за управление на отпадъците, който е 130 000 тона. Заявилите желание да ползват регионалната система заплащат авансово по банков път цялата сума за третиране на заявеното количество отпадъци и дължимите отчисления.